Шестият поред празник на музиката започва днес във Варна. Празникът, който се чества всяка година на една и съща дата, е създаден във Франция през далечната 1982 година. А днес се е превърнал в международна проява и се провежда в, забележете, над 700 града в цял свят, в това число и Варна. Мащабното събитие е безплатно и отворено за участие както за професионални музиканти, така и за любители. Повече за самата инициатива ще разберем в следващите минути от организаторите в лицето на господин Ерик Перотел, аташе на Френският културен институт в града, и госпожа Милена Ангелова, която е директор на Алианс Франсез в Морската столица. С удоволствие им казвам добро утро. Добро утро. Днес започва празника на музиката във Варна. Преди обаче да ни разкажете как ще протече тази годишното издание, всъщност да разкажем малко история. Кога и как се заражда идеята за тази инициатива? La fête de la musique a, de outro, déjà, la fête de la musique a été initiée en 1982 par Jack Lang, qui à l'époque était notre ministre de la culture. Идеята за празник на музиката във Франция се ражда през 1982 година и е иницииран от тогавашния министър на културата Жак Ланг. L'idée, il y avait un double objectif. La première idée, c'était de créer du lien entre les citoyens français, et la deuxième idée, c'était de célébrer toute forme de musique et pas uniquement les musiques réservées à des professionnels et la musique classique. Целта е в две насоки. От една страна да може да се получи общуване между гражданите и от друга страна да се даде възможност за музикална изява и музиката да присъства не само в запазените за музикалните професионални среди проява. Да. Как ще премине празника тази година? Comment va se passer la fête cette année? Alors donc cette année c'est la sixième édition de la fête de la musique à Varna, qui est la, le plus gros événement de la fête de la musique de Bulgarie, du moins fête. Je parle de fête de la musique bien sûr. C'est il y a que Varna qui organise la fête de la musique. Тази година е за шести път Варна ще чества празника на музиката. Това е едно доста голямо събитие, тъй като то се случва само във Варна. По отношение на територията на България. И grâce au partenariat que nous avons avec la mairie, nous avons deux scènes, Rakovina et la grande scène, sur laquelle il va y avoir donc des spectacles de 16h à 22h, et donc il y a le programme Scène en ville que j'ai initié l'année dernière et qui continue et qui se développe. Две са основните сцени, на които благодарение на партньорството с община Варна ще се качат на сцената различни изпълнители. Това са сцена Раковина и основната сцена, голямата, която е на входа на Морската градина. А наред с тези две сцени в града ще има множество места за изява, един формат, който се нарича сцени из града. Et donc nous avons les deux grandes scènes, 9 scènes du programme Scène en ville et une trentaine de groupes ou d'individuels qui participent sur ces 11 scènes. Освен двете основни сцени, 9 са сцени из града. На нашите партньори и на сцените ще се качат около 30 вече заявили участието си предварително изпълнители. 30 исполнители, това е до момента. Може ли да бъдат повече? 30 групи, en fait, групи, donc ça veut dire beaucoup plus d'artistes, parce qu'il y a des groupes avec 5-6, voire même une vingtaine, puisqu'on a l'école française, par exemple. 30 по-скоро заявилите за изпълнение участници, но тези участници могат да бъдат и групови, тъй като, например, само Френското училище наброяват доста изпълнители в техните състави. Това ще бъде мащабно и през тази година. Всъщност, много ми е интересно, защо Варна? Казвате, че Варна е единствения град в България, който се провежда. Pourquoi Варна? Pourquoi c'est la seule ville dans laquelle se déroule cette fête? Alors, pour deux raisons. La première raison, c'est qu'il y a la présence forte de la France ici, puisqu'il est à l'Alliance française et l'Institut français. Donc ça, c'est la première raison. C'est un concept français, la fête de la musique. Donc, c'est un peu normal que ce soit des Français qui s'en emparent et qui développent le concept. Après, c'est aussi parce qu'il y a ce partenariat avec la mairie qui facilite les choses.
Различни са причините. Едната от тях това е, че концепцията за този тип празник на музиката е френски и във Варна има представителство на Френски институт България, Алианс Франсез и е съвсем логично това да са организациите, които инициират и организират честването. Също така е много важно партньорството и подкрепата, която ни оказва Община Варна при организирането на този празник. А то ще бъде само в един ден, така ли, на 21 юни днес. Alors le concept de la fête de la musique, c'est toujours le 21 juin, quel que soit le jour de la semaine, mais c'est toujours le 21 juin, c'est le solstice d'été. La date est fixe. Et si en France, par exemple, le 21 juin ne fait même plus penser au passage du printemps à l'été, le 21 juin, c'est la fête de la musique. Il y a deux dates qui sont célèbres, c'est le 25 décembre et le 21 juin en France. Винаги е в един ден и то в точно определен ден на годината, на 21 юни, деня на слънцестоенето. И до такава степен вече 21 юни се свързва с празника на музиката, че се забравя толкова, че е деня на слънцестоенето, а по-скоро се казва, да, че това е денят на празника на музиката. И се оформят две основни и важни дати в календара на французите – 21 юни и 25 декември. Et je me permettrai de dire que si la fête de la musique est célébrée dans toutes les petites villes et grandes villes de France, maintenant c'est aussi célébré depuis 15-20 ans dans beaucoup de villes à l'étranger. И ако този празник се е зародил във Франция и се е разраснал и се често в различни селища, градове, села във Франция, то в последните 10-15 години той е прехвърлил френските граници и се чества из целия свят. Из цял свят. Всъщност ние казахме около 700 града. Autour de 700 villes dans le monde entier. Oui. L'année dernière, c'était autour de 700 villes. Peut-être que cette année, ce sera plus, mais oui, c'est vraiment fêté de plus en plus maintenant. Да, миналата година са били 700, да се надяваме, че тази година ще бъдат още повече. Да, всъщност ще е интересно все пак и за зрителите да знаят кои стилове музика ще преобладават тази година. Seront les styles de musique qui vont prédominer cette année? Alors, je suis très content cette année parce que c'est encore plus éclectique que l'année dernière. Et nous avons vraiment tous les styles de musique puisque l'esprit de la fête de la musique, c'est amateur, semi-professionnel, professionnel et surtout tout style de musique. C'est surtout ne pas donner le privilège à un style de musique. Изключително сме доволни, че тази година принципът на празникът на музиката да се даде възможност за изява на всички видове, жанрове, стилове музика е спазен, тъй като изпълненията ще бъдат от най-различни музикални жанрове, както от професионалисти, полупрофесионалисти или аматьори. Това е всъщност идеята да се даде възможност всяка едно музикално желание да намери своята сцена. Всички да могат да се включат. Avec une spécificité quand même à Varna, et là je suis très content, c'est que quelque chose peut-être qui est moins représenté en France et que nous allons avoir à Varna, c'est aussi la présence de musique folklorique. И нещо, което може би е специфично за изданието във Варна и което не е толкова типично за френските начини на честване на празника на музиката, това е присъствието на фолклорни изпълнения, на фолклорна музика. Ще има и фолклорна музика, т.е. да, всички стилове ще има. А ще имаме ли по-известни изпълнители, групи? Ето казахме и професионалисти ще има. Ди груп професионел плюс Oui, alors l'Institut français fait venir le groupe Kotarashki. Qui vient avec une chanteuse néo-zélandaise francophone. Et ce sera le concert qui sera en clôture de la grande scène. Donc le groupe Kotarashki, je crois qu'on ne le présente plus, mais c'est vraiment très intéressant comme musique, puisqu'on est sur de la musique folklorique, mais avec des rythmes et des arrangements qui sont plutôt techno-électro. Donc là, ça correspond vraiment justement à ce mélange de musique, à ce dialogue entre tous les styles de musique. Благодарение на поканата на Френски институт България,
Сред изпълнителите ще бъде небезизвестната група Котарашки, която ще се качи на сцената, на голямата сцена, на входа на Морската градина. Интересното е, че с група Котарашки ще има също така новозеландска изпълнителка, която е франкофон. И тяхната музика е една смесица от фолклорни елементи с техно, електро, което надяваме се ще допадне на публиката. То ще бъде интересно. А очаква ли да има интерес към Сандикер? Est-ce que vous attendez que le public sera intéressé? Oui, oui, je pense que le public va être intéressé, surtout que les lieux sont bien dispersés dans la partie centre-ville de Varna. On a de la chance, il va faire beau aujourd'hui, donc l'idée c'est que les gens se promènent. L'idée de la fête de la musique n'est pas exclusivement que les gens s'arrêtent à un endroit pendant longtemps, c'est vraiment de circuler. Et je pense que oui, bon, la saison touristique commence et l'année dernière il y avait pas mal de monde déjà et cette année j'espère vraiment qu'on aura beaucoup de monde qui passera sur les différents lieux. Повечето от сцените са концентрирани в централната част на Варна, което надяваме се ще улесни публиката да може да посети, да разгледа всяка една от сцените. Като ще се радваме, ако се спази именно този принцип, да може да не се задържа публиката на едно място, а да има движение и да се получи всеобщ празник в центъра. Да. Какви са впечатленията ви от предишните издания? Направи, ето за 6-та година вече във Варна, но така, ако трябва да направим една ретроспекция в годините, как се развива във Варна този празник? Dans les années, comment se développe cette fête à Varna? Alors, donc, effectivement, comme je l'ai dit tout à l'heure, l'année dernière, j'ai mis en place ce programme qu'on a appelé Scène en ville, c'est-à-dire que des partenaires puissent organiser eux-mêmes leur événement. Както казах преди малко, от миналата година ние инициирахме идеята да има съпътстващи сцени в формата сцени из града, които са организирани от наши партньори. Parce que mon souhait c'était de développer ce concept de la fête de la musique où il y a une partie qui est prise en charge par les officiels et une partie qui est prise en charge par les personnes privées ou les entreprises. За да може празникът от една страна да бъде иницииран от организации, каквито сме ние, но също така и да бъде предложен на партньори от различни структури, които биха желали да се включат. Donc les choses prennent parfois un peu de temps, mais pour la deuxième année, nous avons quand même 9 partenaires et pas des moindres, donc c'est quand même très important. L'idée, ce serait vraiment d'étendre cet aspect et d'élargir dans la ville et aussi que à Varna, on comprenne que un concert, en fait, ce n'est pas des concerts, que les musiques peuvent se côtoyer, peuvent se mélanger les unes à côté des autres. C'est un petit peu ce qui est difficile à faire passer en ce moment. Разбира се, това отнема време, но се радваме, че ето вече имаме 9 партньора, които заявиха желание и ще се включат в тази годишното издание. Също така започват все повече да вникват в концепцията на френският празник на музиката, а именно, че различните стилове музика могат да съжителстват, без значение, че са противоположни като посока. Трудно ли се организира на подобно събитие? Est-ce que c'est difficile d'organiser un événement pareil? Difficile, non, à partir du moment où on a les partenaires, on est une toute petite équipe, mais une équipe qui fonctionne bien. Je pense que non, c'est une question d'organisation. Et je dirais que le plus difficile est fait, puisque le concept de la fête de la musique est entré maintenant dans la ville de Varna. Donc maintenant, il faut simplement convaincre d'autres partenaires et surtout leur faire comprendre que s'il y a un concert de musique de rock et que juste à côté, il y a du classique, ce n'est pas grave, puisque justement, les musiques doivent se mélanger. Ça, c'est peut-être la partie la plus difficile à faire passer. Това е въпрос на организация и се радваме, че ние сме малък, но доста динамичен екип. И благодарение на всички партньорства, които успяваме да изградим, събитията се получават. Най-бавно и най-много усилия ни отнема именно да
кажем на нашите партньори, че няма никакъв проблем, ако два стила музика като рок и класика, ако са съвсем наблизо и звучат едновременно, няма никакъв проблем. Най-хубавото това е, че концепцията за празника на музиката вече се е възприета, позната и започва да взема по-големи размери. Да. А подготвяте ли други инициативи през лятото и всъщност как ще отбележите празника на Франция във Варна тази година? Alors, oui, des initiatives, il y en a. Bon, par exemple, là, en ce moment, nous sommes en train d'organiser une université d'été avec 50 professeurs bulgares, mais aussi de la zone géographique des Balkans et des proviseurs. Да, има различни инициативи, които предстоят. Например, в момента организираме летен университет, в който ще участват над 50 преподаватели по френски език, не само от България, но и от Балкански регион. Donc la fête nationale sera célébrée cette année le lundi 10 juillet à l'Académie navale sur invitation de l'ambassadeur. Участването на националният празник на Франция тази година във Варна ще бъде на 10 юли във военно-морско училище по покана на френският посланник. Et après nous serons présents de nouveau fin août sur le festival de film Love is Folly puisqu'il y a un panorama de films français dans le festival. В края на август ще участваме в тази годишното издание Любовта е лудост с панорама на френското кино. Интересно е всъщност да ни разкажете за този летен университет, какво ще представлява. Alors l'université c'est une université régionale qui est organisée avec le centre centre régional francophone pour l'Europe centrale et l'Institut français. Et donc c'est une université qui va regrouper 50 professeurs pendant 4 jours et nous travaillons sur des ateliers thématiques et donc en parallèle un atelier réservé à des proviseurs bulgares. Тази летен университет ще се състои в 4 дни, организиран от регионалната организация на Франкофонията за Балканите и Френски институт, като ще бъдат предложени на участниците над 50 преподаватели, различни ателиета, в които ще се разискват различни теми, както и специално ателие, насочено към директорите на учебните заведения, в които се изучава френски език. И вече всички места са запълнени. Това е чудесно. С една дума ще бъде интересно и до днешния празник на музиката и предстоящите събития. Аз ви благодаря за това гостуване и ви желая успех. Благодаря. Благодарим. Благодаря.